От ГЕРБ посочиха, че чашата на търпението им преляла след вчерашните изказвания на Румен Радев по адрес на управляващите. В Асеновград президентът коментира сагата с апартамент гейт и какви трябва да са последиците за всички замесени. За нас е от изключително притеснение този очудващо добър синхрон между президента и Българската социалистическа партия и участието им в тази кампания. Може би трябва да си зададеме въпроса къде се намира предизборният щаб на Българската социалистическа партия. Дали той се намира в президентството, тъй като господин Иво Христов в качеството му на кандидат за евродепутат от листата на Българската социалистическа партия продължава да бъде председател на стратегическия съвет към президента и може би тук Българската социалистическа партия и президента са в много добра позиция, тъй като опорните точки се пишат от един и същи човек и те ги ползват двамата едновременно. ГЕРБ призоваха държавния глава да запази радиомълчание по темата за инвестициите в българската икономика. Това е все едно президента на Българския футболен съюз през 3 дни да казва колко зле играе Левски. Естествено, че в Левски ще бъдат подозрителни. Защото един президент не е в състояние да води големи инвеститори, но е в състояние да ги прогонва. С подобни необмислени изявления президента пречи, а не помага. В рамките само на дни това са поредните искри между управляващите и президентството. В края на миналата седмица премиерът Бойко Борисов отправи критики към Румен Радев, че взимал страна в предизборната кампания в полза на опозицията от БСП. От Централната избирателна комисия ще оповестят до дни отговора по сигнала на ГЕРБ срещу държавния глава.